Невменяемо, наистина човека е обладан. Това е невменяемо. Кръсти се, едновременно се пипа по една работа. Това е невменяемо. Ама аз се пипам моята работа, аз не пипам друга работа. Гледай, Мишко! Гледай, сега 8000! Гледай. Какво да гледам? Гледайте го, вижте го, пак и това поводява. Леле, това направо не знам, такъв човек на толкова години, как се излага. Това наистина е мръднал, тотално е мръднал това. Дърта пуйка. Дърта пуйка, не знам, като фитка, така е, като дърта фитка е. Дърта пуйка. В кисната и в мириса на там, в тая кабина. Искам да му видите прическата каква е, как е назад направен. С обем като начална учителка, вижте го. Сега това така учителка, ти само се хилиш като путка, защото умираш, виж какво става, 11, гледай колко хиляди, гледай. Дърта магистралка ти викат, че си тука. Пиша, че си дърта магистралка. Карабатак, магистралски карабатак, калтак. Камиона джиите си профукаха заплатите да му гифтят. Вместо да си занесат парите от тях на жените си, дето ги чакат, но те повечето нямат жени. На тебе да ги дадат парите. Ето тия парите при парите му. Хора, нали знаете, че няма камиона джия, де жена му да не са думка със съседа. Пак ще яде бой, казва тука. Пак ще ядеш бой. Той се заключва в тая, пикая през джама. Сваля прозореца и пикая отвънка през джама, ни излиза от кабината. Всеки път, като паркира някъде, яде бой. Всеки път. И хората го и снимат. Хубавото ви глави. Виж какво пишат тук, че хората ти са лукови глави. Хората пишат, че са ти лукови глави тука. Вярно ли е? Някъде не са лукови, ама ти ви са глави. Това са най-спрелите хора са там при тебе. Това е опадъка на обществото. Да. Ами кой може да го хареса това поведение като твоето, само някакви злета, наистина най-големите злета на България могат да подкрепят това поведение. Нали бяха, ама патенца, не мога. Той си мислеше все тия показвания на среден пръст, на ръка, интерес.